Все още Милиев не му се позволява да влезе в играта, след ски човек по-малко. Жозиньо тръгва напред обаче за сините. Минев е до него. Тасевски. Добре се измъкна Тасевски от футболист на Калмар. Жозиньо, добро двойно подаване. Тасевски в наказателното поле. Търси га Разенберей. Това вече 1-0. Резултат е открит тук в 12-та минута. Автор на попадението Гарадембеле. Ето това е началото, за което Левски мечтаеше. Великолепна атака, започната от Жозиньо, преминала през Дарко Тасевски. Именно македонският национал влезе в наказателното поле и подаде към Гарадембеле, който просто не може да спре да бележи голове с фанелката на Левски. Пети за него. В началото на сезона, в също толкова двубой. Левски стигна до този ранен гол. Сега най-важното за отбора на Ясен Петров обаче да не се върне по начина, по който го направи срещу ЦСКА. Тъй като Калмар бе наясно още преди началото на двубоя, че се нуждае от голове, за да продължи. Идеята е в червено, което той направи доста пъти. Тук, поне до сега, Георги Петков подава или към Иво Иванов, или към Йордан Милиев. И оттам вече започват постепенно да се градят атаки на Левски. Гаджев, дълъг пас надясно към Младенов. Топката не стигна до него, но в краката на Тасевски. Той търси съборник в наказателното поле. Там нямаше никой, но все пак Жозиньо ще овладее. Добър финт на бразилеца, подаване, Дембеле е там, Младенов също, 2-0 за Левски. Даниел Младенов бележи в 33-та минута. А сините вече имат 2 гола аванс. Отново главната заслуга е на Дарко Тасевски и Жозиньо. Именно Тасевски подаде към бразилеца, той се справи с защитник на Калмари, просто качи топката на главата на Даниел Младенов. Ето как Даниел Младенов не остави никакъв шанс на Васто, след като се справи с Аугустсон. Много добър гол, добре отбелязан, с много точен завършващ удар Даниел Младенов. Четвърти точен удар във вратата на Калмари, втори гол. Добър процент за Левски, което е по-важното, вече 2 попадения аванс. Сега Калмар трябва да реализира. Гаджев, този път към Дембеле, бе насочена топката, той не успя да играе с нея. Жозиньо подава за Минев, центриране. Дембеле с глава, 3-0 за Левски. Прекрасен гол на Гарадембеле и тук струва ми се вече. Но в оставащите 20 минути Левски наистина ще може уверено да дочака края на двубоя. Тъй като 3 гола наистина изглеждат много солиден аванс. Особено на фона на това, че в последните няколко минути Калмар като че ли се отказа да тича и да пресира толкова много сините. Гарадембеле, втори гол за него в двубоя и 6-ти от началото на сезона. Имаше засада, разбира се, на футболиста Левски. Това бе Балтанов, но Гарадембеле бе покрит от защитниците на Калмар и с много прецизен прехвърлящ удар за трети път прати топката в мрежата на вратаря Петър Васто. Топката отново ще стигне обаче до Дъглас, след като сините не се разбраха кой да изчисти. Юхансон. Ридстрюм. Мендеш към Дъглас. Той успява да намери свой съотборник. Изстрел и това е гол за Калмар, 82-та минута. Това подаването, изстрел с глава и резултата е 3-2. В наказателно поле Жозиньо, дали ще има четвърти гол, Греда, добавка, 4-2 за Левски. Това вече решава спора. Исмаил Иса бележи попадението, което класира Левски напред и ще успокои тези последни 2 минути за състава на Ясен Петров, но иначе поздравления за Лучо Балтанов и за Мариан Огнянов, които изведаха, комбинираха за да изведат Жозиньо. Бразилецът този път пак пропусна, всъщност както срещу ЦСКА, но тогава топката бе изчистена от защитник. Сега се върна на пътя на Иса и той не сбърка, за да отбележи своя трети гол за Левски в европейските турнири. Точно далеч топката е върната в опасната зона. Жозиньо успява да се пребори. Огнянов. Жозиньо прави още един шпагат и пак успя да отнеме.
бразилеца, безспорно един от най-силните футболисти на Левски в този двубой. Огнянов, отлично дълго подаване надясно. Даниел Младенов, Иса иска топката. Именно към него е насочена тя. Иса! 5-2 за Левски! И смеем сега направи това, което направи срещу Дъндолк. Отбеляза 2 гола. Той влиза ги като резерва за победата с 6-0. Ето, че сега бележи отново 2 гола. А Левски ще спечели този двубой с 5-2. Това вече няма никакво съмнение. Отвори се Калмар, след като получи четвъртия гол. И ето, че Левски направи точно това, което трябваше. Имаше точно 8 минути на напрежение, които върнаха спомените към отпадането от Антверп. Левски обаче показа, че за разлика от тогава, сега е по-стабилен отбор и може да отвърне на удара с удар. Жълт картон и за Иса за това, че свали фланелката си, не че има някакво значение, разбира се. Левски ще победи Калмар. Това вече няма никакво съмнение, ще си дори участи в четвъртия квалификационен кръг на Лига Европа. А феновете, след като бяха замлъкнали, нервно очаквайки